Majstora? Nie pada. Daj sačer ten. Благословен Бог нас, рейни присно и во веки веков. Благослови явися нам, благословен гради во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Благослови явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородице прилежно ни не притецем грешни и смирени, припадем покаяние зовоще и зловини души. Владичице, помози нам милосердеши, пощи се погибаемо множество прегрешени. Не отврати Твоя раби, ще Тя во едино надеждо имаме. Милосердия двери отвързи нам, благословена Богородице, на Тя юше се на Тя да не погибнем, но да избавим се Тобой от бед и от царова християнска го. Господу помолим се. Яко сяте си Божи наш Тебе славу отсилаем Отцу и Сину и Светому Духу и ни присно и во веки веков. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Премъдрост прави да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. И Духу Твоему. Ще се чете Светото Евангелие от Светият Евангелист Йоан. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме в онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, с мир на Господа да си го молим. Боже великославни, който правиш за безброй чудеса, дойди сега, великопрервици, които се молят и пресисти Твой дух, пусти тази вода и дай на приемащите Твои раби, които честват днешния празник, премахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки и освобождаване от всяко зло, а също така за освещаване на курбана, който е в днешния празничен ден. Той е благословен от Твоето име на Отца и Син и Светия Дух, сега и винаги, и во веки и веков.
Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое заграняем крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое заграняем крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое заграняем крестом Твоим жителство. На Господа да си го молим, Господи помилуй. Господи, който Господ направил с думата си за право на земята да я предоставя му различни плодове и храна, който ти този предадел крайни храна. Когато се предавал, ще казва после от деня, които били крайни храни, аз сам се благите да благослови и тези хлябове и вкуси и те, които вкусват от тях, защото за Твоя слава и честна пресвета Владица наша Богородица, те се предложиха от Твоите ръки, които те ги се молят за тяхно телесно здраве, душевно спасение, благополучно преоставяне на живеещите и преподаващите благочестивата вяра. И те, благи Божии, изпълни всички молби на тия, които извършват този спомен, нека им бъде за спасение. Дарувай им наслаждение с Твоите вечни блага, заради молитва на пречиста Владица наша Богородица и Пресна Дева Мария, чиято памет днес извършваме, и на всички Твои свети, защото Ти, който благославиш и освещаваш всичко Божие наше, за това прославяме Тебе, безначалният Твой Отец, единородният Твой Син, с пресветия блага и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Това, което за ясен обикновено е беше това към Тебе, че не намерим. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Погледни, Господи, Исус лице Божие наш към това ястие от месо и го освети, както се освети овена, който бе донесен от верния Авраам, и ягнето, което Авел ти принеси за всеплодие. И както те се удостоили да се наследате от това, което от Тебе е осветено и благословено, тъй и ние да се наследим на Твоите блага. Ти си истинската храна и подател на благата от Тебе и въздаваме славата. Начално Твоя Отец, Тия Бакрош, Твоето сега и винаги и во веки веков. Посещавайте. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена Ти жена, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса изгледи душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на супротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство, что сам Кириетом наум сухер, боги сонтик миродом и ямсом, Никастис Василевсик, ката барбаром доруменос, кетосом филатом диато, ставросу политемам. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Богородице Дево, радуйся, благодатная, Господь с Тобою, благословена Ты женаки, благословен плод чрева Твоего, Само искам спокойствие, защото така се обърквам. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословена Ты женаки, благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила си душ наших. По-голяма касичка да вземеш, не може. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. И здрава, поздрави на Боговест, жив и здрав и Той. Що ще спадна? Да си отче, да си жив и здрав. Етни хубаво. Отче, здравей.
Големо да пораме Бога те благослови. Много ме бутаха за толкова много. Номера доги прави. Човекът да носи пак. Ама нямаш работа. Ама нямаш работа.